Започна подаването на документи за обучителни курсове към Бюрото по труда в Русе. Те са по оперативна програма развитие на човешките ресурси. По тази схема на регистрираните в Бюрата по труда ще се предоставя възможност за включване в обучение за повишаване на квалификация или за придобиване на квалификация, както и обучение за ключови компетентности. Безработните лица ще бъдат включени също и в мотивационно обучение. Ще им бъдат разработени планове за професионално развитие и усъвършенстване, като по този начин ще им се даде възможност за едно по-успешно интегриране на пазара на труда. Подбора на желаещи ще се извърши по няколко направления, които се съчетават с езикова компетентност. Икономика и менеджмент и ключова компетентност английски език. За готвач има възможност да се комбинират готвач с ключова компетентност английски език или готвач с дигитална компетентност. А също така няколко групи за работник в заведения за хранене и развлечения с ключова компетентност английски език или дигитална компетентност или умение за учене. Подаването на заявление ще продължи до 19 август.